Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, Ти си верен, където двама и трима събрали Твоето име, Ти си там, Господи, и ние вярваме, че Ти си тук. Алилуя. Вярваме, че това място е осветено от Твоето присъствие. Да, Господи. Ние Те молим за тези свещеници, които служат тук, Господи, тая православна църква, да благословиш тях, да благословиш дома им, семейството им, съпругите им, децата им, роднините им. Амин. Молиме Те, Господи, да ги употребяваш на Божията нива за благословение, за спасение, за изцеление. Да, Господи. Амин. Молиме Те, Господи, и нас да ни приемеш грешните сега тук на това място и да ни помилваш, да ни поръчиш Твоята кърпи, да ни очистиш. Да, Господи. От всеки грях, неправда, беззаконие, заблуждение, отклонение. Да, Господи. От пътя на истината. Искаме да вървим по Твоите стъпки. Амин. Ти предупреждаваш Твоите ученици. Влезте през тесната врата, защото мнозина ще искат да влезнат през нея и не ще успеят. Да, Господи. Вървете в тесния път, защото широк е пътя, който води погибел. Молиме Те, Господи, да ни благословиш, да ни помилваш, да ни отвориш ума да разбираме писанията, това, което четем в това Божие свято Слово. Амин. Да го приемаме да с съвършен ум, с съвършена сериозност, с страх и трепет. Да, да си даваме сметка, че това е Слово на живия Бог. Алилуя! Господи, помогни ни да правим разликата между хитростите, които лукавия ни подхвърли от ляво и от дясно и се опитва да ни отклони от пътя истината и живота, да ни отклони от кръста, да ни отклони от това, което ни дава вечен живот. Молиме Те, Господи, бъди с нас на това събрание. Амин. С Твоята благодат, с Твоята сила, изпълни ни с силата си, Души Святи. Да, Господи. Който има нужда от утешение, утешавай. Който има нужда от насърчение, насърчавай. Да, Господи. Който има нужда от изцерение, изцерявай. Амин. И който има нужда от прошка на грехът и спасение на душите, спасявай, Господи, защото Алилуя. Само Ти един единствен си праведен, Господи, и само Ти си, който можеш да спасяваш. И затова сме Те избрали ние да бъдеш нашият Спасител. Амин. Нашият Господ, нашият Учител, нашият Изкупител. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Подари ни сега благодат за слушане, благодат за говорене, благодат за хваление, благодат за моление. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Амин. Преди много години сънувах сън, че изкачвам една планина по една пътека. Пътеката е такава, че от лявата ми страна има вертикална стена. Не можеш да се изкачиш вертикално. От дясната пътеката е толкова широка, а от дясната страна е бездна, пропът. И аз вървя и се държа така, опирам се в стената и покрай мен минава един брат от Ямбол, беше арменец. И като мина покрай мен и нагоре търчи по пътеката. И внимавай, че паднеш, бе. И вечерта се събрахме в един дом от сестра Мария Крев и той дойде. И ние говориме, той се оплаква от това, он се оплаква от това, той. Ай, стига сте мрънкали, бе, брате и сестри, дайте да пеем и да славиме Бога, вика, като почна да пее този човек, ама пее. Ама пее от цяло гърло и като ни запали всичките, какво означаваше това? Запей и тръгни, ето тая песен. Алилуя, амин, имаш проблеми около тебе, пей. Господ вижда. Ама кихаш, кашаш, абе пак пей. Щом пътете тебе се вижда тмата, запей нагоре тръгни и
Господи, за вярата ти се хвали. Спомни си за Павел и Сила тогас, как Бог беше с тях всеки час. За те и кърни са алелуя, за те и алелуя. Domnul meu.
Iisusa, Той молитва мене всякога, винаги серце томи, туя, люя, ще звучи, крав так ти слова не уми, алілуя, ме той спаси.
или оскърбих моя брат или сестра, да продължиме с Божието Слово. Аз старецът до възлюбения Гая, когато истински обичам, възлюбени, молитвам да бъдеш здрав и да преуспяваш във всичко, както преуспява душата ти. Много се зарадвах, когато дойдоха брати и свидетелстваха за твоята вярност, как ти ходиш в истината. За мене няма по-голяма радост от тая да чувам, че моите чета ходят в истината. Възлюблени, ти постъпваш вярно във всичко, що върши за братата и за странниците, които засвидетелствуваха пред църквата твоята любов. Добре ще сториш, ако ги отпратиш достойно за Бога, защото за Неговото име тръгнаха без да вземат нещо от езичниците. Длъжни сме, проче, да приемаме такива, за да ставаме съпомощници на истината. Писах до църквата, ала Диофред, който вича да първенствува между тях, не ни приема. Затова, ако дойда, ще му напомня за делата, които върши, като ни хули с лоши думи и като не се задоволява с това, и сам не приема братята, пък и на желаящите да ги приемат забранява и ги пъди от църквата. Възлюблени, не поддържавайте на злото, а на доброто. Който прави добро, от Бога е. Който прави зло, не е видял Бога. За Димитрия биде засвидетелствано от всички и от самата истина. Свидетелстваме същото и ние. И вие знаете, че нашето свидетелство е истинно. Много имах да пиша, ала не искам да ти пиша с мастило и перо. Аз се надявам скоро да те видя и да поговорим уста с уста. Мир на тебе! Поздравявате приятелите! Поздрави приятелите! Поименно! Амин! Амин! Каква е много? Също малко послание апостол Йоан Гай. Гай е един благовестител, който е ученик на апостол Йоан и който е изпратен да благовества, но някъде са го приели и са ги приели и тия, които са ги приели, апостол Йоан се радва и ги благославя, а той е, който иска да първенствува, Диотреф не приема братята и ето тук въпроса за нас. Какво прави апостол Йоан? Осъжда ли Диотреф? Какво правим? Кога да критикуваме и кога да осъждаме? Ами трябва да говорим истината. Наистина, казва апостол Павел, не приема и обвинение против епископ, освен пред двама свидетели. Обвинение. Но, ако виждаме, че един епископ, владика, пастер, патриарх, изопачава истината и ние мълчиме, ние ставаме съучастници. Ние ставаме съучастници с този еретик, какъвто е патриарх Ари. Патриарх. И ако той говори, лъжи по адрес на Господ Исус Христос и ние казваме, понеже е патриарх, трябва да се покоряваме, ние ставаме съучастници. Нали, доколкото си спомням, да не се заблуждавам, един от светиите, Йерусалимски, Александрийски се казваше. Кирил Александрийски. Александрийски.
ако некој мирянин знае че епископа е еретик и си трае, тој става негов соучастник. И се согласява, тој става негов соучастник. Знае че е еретик. И ето тука апостол Јоан изобличава, ето го изобличава. Не може да бъдеме хората от църквата, не може да бъдеме тие, които носат благата вест. Но ако носат друго учение, миналия път, в миналото послание, казва, такива не ги приемайте. И като че ли се получава сега противоречие. Един път не ги приемайте, друг път защо пък ги връщате и другите не приемат. Какво да правим? Ми трябва да изпитваме нещата. Дали тия, които идват, носат благовестието, или носат друго учение, или носат ерес. И ако носат ерес, не трябва да ги приемаме. Ето той знае за Каин, че ходи в истината и самите християни свидетелстват за него. И ако дойда, какво ще направи? Ще го изобличи, това диотреп, ще го изобличи за това, което върши, като ни хули с лоши думи и като не се задоволява с това, но и сам не приема братята, пък и на желаещите да ги приемат, забраняват и ги пади от църквата. И сега една сестра ми се обажда по телефона и нейният пастир е казал, че ще изгони от църквата, ако тя ходи и посещава други църкви. Ако ходи при Петър Велев, ще изгони от църква. Ей, какво да правим? Викам, ти сама избираш. Но чувствам някаква тежест, някаква тежест върху мене, някакъв контрол. Ами, говориш истината и не се боиш от контрола. Казваш истината и не се боиш от авторитета на човек. Обаче, ако си под този контрол, ще мълчиш, защото ще ти изгоним от църквата, ти попадаш под този контрол и вече този дух взима власт върху тебе и те покрива. Минал съм по този път, не искам да го повтарям, но да идвам ли на църква? Ще идваш, но ще мълчиш. И тогава Господ ти каже, излез от тук. И той, който ми каза, кръкът ти повече няма да стъпи в тая църква, тръгва от църквата, пада по пътя и кръкът му повече не стъпи, залежа се и кръкът му не стъпи в тая църква. Защото човек си мисля, че той като е пастир или он е като е владика или он е някакъв, некой си може да прави какво си иска. Не може. Не може да правим какво си иска. Не може да изгоним никого от църквата. Който и ще да е. Ама фалшив бил, ама предател, ама може да е бил. Защо Исус не каза на апостолите, Юда е предател? Те щеха да го набият и да го изсвърлят. Не можем. Той е предател, Господ иска да чака да се покая. Аз съм сигурен, че има такива хора, които се покаяха, които са били информатори, които не са били вярващи, които са били пратени там. Са били пратени там. Един път съм на балкона на бар Чокиро и пристига другаря Владимиров, полковник Владимиров, в едно такова сетре, с дънки, сяда точно пред мене. Сяда точно пред мене, моли се заедно с другите, нали, чете и по едно време аз отопах по работа. Само маскирам. Викам, другари Владимиров, добре дошъл. И той му вика на дъка, айде да си ходим, айде. Елаха и шутим. Ама има и такива хора. И аз ви казвам, аз се моля за него, още и още се моля. И се надявам, защото аз знам, нали, казали са ми, неговия дядо е бил евангелски християнин. Нали, а той е ходил да слухти там и да види кой ходи на църква. Ама трябва за такива хора са наши сънародници, наши братя българи, какво да ги правим? И ето тук ти отговарям, нали, аз нали, как може да ги изобличим? Еми ето така, добре дошъл на църква, какво правиш тук? И той е извратат.
И тук отговарям, нали, на този въпрос, защото ми се обади сестра Калинка, иска да говорим каква е разликата между осъждение и изобличение. Този въпрос сме говорили, говорили с брат Христо и продължаваме да говорим каква е разликата между изобличение и между осъждение. Запомнете го един път да види. Що ми издаваш присъда, ти присъда. Издаваш ти присъда, ти съдиш. Но когато кажеш на човек, човече, този, който е казал на Митко Браснара, човече, ти се самоубиваш. Ти се самоубиваш. Като дихнеш тия цигари, пиеш това, ти се самоубиваш. И му е казал, нали, защото той е налапал една паста, болен от диабет с голем число кръвна захар, а обаче толкова ми се яде нещо сладко и аз сега ми един старец идва срещу мен. Човече, ти самоубиваш. И наистина самоубих. Ослепя и е от едно сладко, не мога да се въздържа. Какво да правим? И така, можем да кажем на човека, не се самоубивай бе човек, остави го това, пърли я тази цигара. Но да му кажеш с любезен тон, да той да разбере, че ти го обичаш, не да му се подиграеш, не да кажеш, аз съм еди кой си и еди какво си. Какво трябва да правим? Как да различаваме, как да вървиме? Тук по-надолу казва какво трябва да правим. Трябва да подражаваме на какво? На доброто. А на злото да не подражаваме. Да не подражаваме на злото. Защото който прави добро е от Бога, а който върши зло е от дявол. И когато трябва да избираме доброто или злото, има тук едно... Свети Василий Велики казва на едно место за човека, за християнина, който върви. Ние сме в този свят, ние не можем да излезем от света. Апостол Павел казва, би следвало да излезем от света, но не можем да излезем. Ние живеем в този свят и ние трябва да занесем благовестието на този свят. Според Свети Василий Велики, тесният път е пътя на добродетел, а широкия път е пътя на пороците. И не може християнина да върви по тесния път и да върви в пороците. Не върви никак си, нали? Тръгвам по тесния път, нали? И ще правя усилия. След една-две седмици, моята сестра се объркала и ме заплаши. От днеска е вече пост. То не е още пост. Вади се на брат. Тодор, той вика, ме чакаме след две седмици. Православните християни застават в пост. Е, да, да, ама, нали, въздържат се само от месо, от сирене, от яйца. Ами нищо, направи го и ти 40 дена да видим, какво е това. Какво е това? Ама усилие. Възпитание във въздържане. Тръгнеш ли в този път тесния, правиш усилия. Еми, тръгвам в този път. Тесен път, изкарам една седмица и към, абе я да се отбия да си хапна една пържола, да си пина една бутилка винце и така. Е това пържолата и винцето, какво е? Отклонение. Отклоняваш се и се връщаш. Защо? Защото вървиш по... Добре дошли, по друг път тръгваш. И по-надолу. Пътя на спасението, тесният път, е пътя на спасението. Той ни обещава бъдещите блага. Бъдещите. Но той ни предупреждава, че да застигнем до бъдещите блага, трябва да минем през трудностите на настоящето. На нашия настоящия живот трябва да минем през трудностите. Лъжа е това учение и ние трябва да го изобличиме, защото тази нощ сънувах интересен сън, че съм на някаква конференция, много голема конференция и може би това ще бъде на 3 март, защото
некакъв празник. И на тая конференция има един подиум там, с въжета, и там на подиума, ама много народ се е събрал, на подиума се качиха военни офицери и жени и пошаха да пляскат, да скачат, да танцуват рок. Добре, аз вземах един камък, един такъв кръгъл камък и го хвърлих така във въздуха на дъй, той като падна на там на сцената и те се пръснаха и се разбегаха. И в това време до мене стои един военен офицер, некави, той иска да ми каже нещо, но аз не можа да се разбера с него, но слушам другия от левата ми страна, казва на сина си. Ще дойде влак. Бързай да се качиш, защото няма да могат да се качат бегащите. Такава паника ще настане, че няма да могат да се качат на влак. И наистина дойде влак, аз се силих, аз се качих на влака, зависи кой как го тълкува. След това се намерих некъде на Света Троица там в квартала и казвам, леда, аз нямам пари, сега и нямам картата за градския транспорт ми е свършила и днес кога пролик, наистина тя била до 13-ти и ще трябва да пътувам гратис и така нататък. Какво значи този сън? Ще има някакво бягане, ама какво ще е това бягане, не знам. Трябва да ви кажа, че обикновено паниката става в България и нещастията около празници. И аз си мисля, че това е празник на военните. Кой празник наближава сега? Български празник. И на Сърги, освен 3 март, след това е май месец Свети Георги. 3 март. На военните. Национален празник 3 март и обикновено трагедиите стават на празници. И ние, нали аз съм го описал там в една книга и съм ги събирал. На колко празници, преди празниците, преди студентски празник, преди Рождество Христово, Хербалай избиха нашите войничета. Все преди празници. Защо? Защото, казва пророк Осия, понеже не искате да празнувате Господните празници, да се веселите пред Бога, затова аз ще ви направя празниците тъжовни дни. Какви сте тъжовни дни? Нещастни. Нали? Какви са тъжовните дни? Обявява се траур. Ще ви направя дните траурни. И затова да се молиме Господ да ни опази, да опази България, да ни опази. Да не е това бягане, не знам кой е това. Втори сън сънувам. Първият сън беше, че се намирам на Красно село. Паднала е някаква бомба и всички прозорци, дограми всичко изпотрошено и така стърчат, зинали са блоковете и нема живо пиле. Това не може да стане от земетресение, това може да стане от някаква бомба, от някакъв взрив. А и тия войни, защо ги сънувам, с тех се разправям с разни офицери. Те са разюздали нещо. Да пази Господ. Да пази Господ. Но да се молиме, молете се в личните молитви, да може да избегнем това, което идва, което има да дойде. Исус казва, бъдете будни. Бъдете будни. И тук отговарям на тия, които ме питат. Какво да правим, като света ни съблазнява и изкушава? Ами бягай, лоте за душата си. Това ще правим. Защото не знаеме къде ще ни намират, къде ще ни завари. Представи си, пада една някаква бомба тук, в какво състояние си, дали си в църквата или си в кръчмата. Има значение. Дали? Има значение къде си. Има значение и в какво състояние си. И сега, трябва да си избереме ние нашия път, като тръгваме. Какво прави този, който върви по тесния път? Той върви по тесния път и изпитва трудности. Но в същото време света му предлага наслада, прохлада, наслада в настоящето. Но за да му предложи тая наслада, той трябва да се отклони в един невъздържан и порочен живот. И тогава душата се чуди какво да прави. Смайва се.
Не може да устои пред съблазните. Когато замисли за вечното, тя избира добродетелта. Когато пък се обърне поглед към настоящия живот, тя предпочита удоволствията. Тук тя вижда прохлада за плата, а там поробване. Поробване. И затова хората не могат да разбавят, че монах ли ще ставаш, монахина ли ще ставаш, абе, живей си живота, бе. Абе, живей си живота, па си вярвай, бе. Тук има какво? Пиянство, а там пост. Тук има необоздан смях, а там сълзи. Тук танци, а там молитви. Тук музика, а там въздишки. Тук блудство, а там детство. Блажен е всеки, който не е увлечен от примамките на гибелните удоволствия, но с търпение очаква надеждата за спасението и при избора на един от двата пътя на живота, той не встъпва никога в пътя, който води към зло. Блажен е този човек и Бог ни е дал. Куличе много често казва, никой няма да се оправдае, съдни не знае. Всеки човек знае кое е добро и кое е зло. Всеки е потомък на Адам, който яде от познание на доброто и злото и всеки човек знае. Това зло ли е, добро ли? Можеш ли да пристъпиш или не можеш? Сърце, грижещо се за житейските неща, особено излишните, ще остави Господ. Запомнете го. Сърце, което се грижи за житейски неща, излишни житейски. Антоанет, за него си сеща. Остави ги тия житейски земни неща, бе. Грижи се за Господ, Господ ще ти даде всичко останало. Господ може да те намери, да се ожени за една принцеса, която има и кола, и къща, и вила, и всичко. Ама търси първо Господ. Нали? Търси първо Господ. Особено излишните. И ще остави източника на живота и на мира, и ще се лиши от спокойствие, от светлина и сила. Но ако се разкая от суетните си грижи и от тленните неща, отново от все сърце обаче трябва да се разкая и се обърне към истинския Бог, тогава отново започва да, да тече в него извора на живата вода. Отново се въдворява тишина и спокойствие, светлина, сила и дразновение пред Бога и пред хората. Мъдро трябва да се живее. Из дневника на свети Иван Крущатски, 178 страница. И така трябва да избереме тесния път. Пътя на трудност. Трудно е да се пости, трудно е да застанеш, да се засилиш, да се молиш един или два часа. Трудно е. Но пък е славно. Трудно е. Но е славно. И така, възлюблени, не подражавайте на злото, а на доброто. Който прави добро от Бога е. Който прави зло, не е видял Бог. За Димитрия биде за свидетелство, но от всички и от самата истина свидетелстваме също и ние. И вие знаете, че нашето свидетелство е истинско. Ето, апостол Йоан свидетелства за Димитър, че той ходи в истината. Много имах да ви пиша, а не искам да ти пиша с мастило и перо, а се надявам скоро да те видя и да поговорим уста с уста. Мир на тебе, поздравявате приятелите, поздрави приятелите по именно Амин. Тук говорих в събота и сега продължавам. Бог предпочита, а и ние трябва да предпочитаме директния разговор с Бога. Бог иска да разговаря. Бог иска да ни види на молитва. Бог иска да ни говори директно.
Нали, аз ви казах целата, че ние търсихме да отидеме, ако има някой, на който директно Господ му говори. Нали, чували сте за сестра Мара от Крива Бара, за Иван Бабулев, за други, които имаха откровения, на които Господ даваше видение откровения. И тия, които са минали оттам, знаят и помнят за цял живот неща, които им са били казани от Святия Дух. Те са ги запомнили за цял живот. За съжаление, Свети Йоан Златоуст казва, че човека е се отклонил от Бога и не иска да говори с Бога. И поради тая причина, понеже не иска да говори с Бога, Бог му е дал писанията. А Бог предпочита директния разговор с човек. И нали, пише там в тълкуването на Евангелието от Матея, Исус не е написал нито една страница. Той предупреди апостолите, не им остави скрижали, не им остави Библия и Евангелие, а им каза, че Святия Дух ще изпрати Святия Дух и Той ще ги научи на всичко. И така беше във първия век. Святия Дух го учи, но понеже се отклониха християните от Святия Дух и започнаха да умуват и да философстват, затова се наложи и се появиха много лъжеучители, които се противеха на апостолите, те вървеха след апостолите и когато апостолите проповядват, ние знаем там от Евангелие, от Деяния на апостолите, какво правиха тия юдеи? Апостол Павел и Варнава не говорят нищо истинско, те лъжат народа и затова се наложи апостол Павел да пише тия послания към отделните, за да се знае кое е истината, кое е лъжата, да се види кои говорят истината и кои говорят лъжата. И това нещо продължава и днес. Ето ние говориме сега, брат Кирил Сидеров е написал една брошурка за братята на Исус. А ето има хора, които, нали, пастири, учители, евангелизатори с големи имена, които казват, не, тя ги е родила. И ходят и затова се налага да се напишат тия неща, дали тя ги е родила. Дали тя ги е родила. Защото вкарват под проклятие и това е било още от първите векове. Какви ли не езичници и такива еретици, арии, аполинарии, нестори, не знам кои са и в България, точно това докара, точно това докара падението на нацията. Това морално падение на нацията, ако вземеме да четеме, ще видиме някакъв Лазар, имало българин, който ходил гол и препоръчал хората да хвърлят дрехите и всички да тръгнат гол. Богомил и той проповядва неговите лъжи за прераждания и днеска идете в некоя общество на артисти или журналисти и почнете да говорите за прераждане и ти ще видите, ще ахнат веднага, а така ли, Илия вярвате прераждане? Защото те вярват. Една роднина там на Зетмина, сестра ми на мъжа и се чита за една от най-добрите преводачи на България на английски език. Епо, ама ти не, наистина не вярваш в прераждане. Ма как ще вярвам в прераждане, бе? Какво прераждане? Ти християнка ли? Аз съм християнка, редовно се причистявам. Хода на църква, пала свещи, причистявам и вярваш в прераждане. А вярваш ли, че Исус е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че има възкресение? Има. Е, не може и две. Трябва да си избереш едно. Ели има възкресение, ели има прераждане. Ако има прераждане, няма възкресение. Какво възкресение? Нали? Прераждаш се, учението на учителя 7775 пъти, като се прераждаш, се получава една инкарнация и вече ставаш полубог. А после още пъти и вече ставаш бог. Какво е това? Ма същата лъжа, която
Дяволът каза на Адам и Ева. Същата лъжа сега се рекламира и те станат богове. Миналия си живот аз бех, вика, принцеса. Бе, каква принцеса си била, бе? Каква принцеса си била, бе? Баща ти е бил на село Говедари или Овчар там. Откъде памет? Откъде стана ти принцеса? Откъде стана принцеса? Ето ги, тия неща, да ги изобличаваме ли? Ама ще ги изобличаваме и то без да се притесняваме. Без да се притесняваме. Какво ще да го говори? Съжалявам, нали, че чух нещо там за един от бившите наши президенти, че в миналия си живот е бил германски инженер. Миналия си живот нашия президент е бил германски инженер. Абе, какъв минал живот, бе, човек, къде си тръгнал? И защо, вика, си толкова сигурен? Защото вярвам на Божието Слово, вярвам на Библията, а тя казва, на човека е дадено един път да умре и после съд. Един път няма сто пъти да умира. И затова такива учители трябва да бъдат изобличавани. Ето кой може да бъде изобличаван. Но някой може да се заблуди нещо, да каже нещо, което не можем или криво го разбираме. А ние с брат Ради, той ще ми чуе. Не може да се разбереме, два часа се разправяме за една дума и за символа на вярата. Аз не смея да пипам символа на. Защото на гръцки символа на вярата казвало всичко заради него стана. А ние казваме всичко чрез него стана. Заради него и чрез него. И чрез него. Аз така съм приел символа на вярата, че всичко чрез Него стана. Чрез Исус. Чрез Слово. Исус е Слово. Исус е Слово. Исус казва. Хвърлете мрежите от дясно. И те хвърлиха. Конов напълниха се мрежа. Петре, ела. Петър тръгва по водата. Ела. Една негова дума и действието почва да. Чрез кого става? Чрез Него. Ама това всичко е заради Него. Да, и заради Него е. И рибите са заради Него. И ходенето по водата е заради Него. Всичко е заради Него. И тук е въпроса на употребата на съюза Н на гръцки. Има един съюз Н, който има 20 значения. И тия 20 значения на различни места в Библията са преведени по различен начин. И аз вярвам на духа на Евангелието, а не на буквата. Защото буквата убива. Почваме да спориме 2 часа, нека ме чуе брат Ради, 2 часа по скайпа се разправяме за една буква, за едно значение на тая дума. Нали? Заради Него или чрез Него. Или на Него, или с Него, или в Него. И това е все едно един и същи съюз. Зависи от... А то и заради, и заради на български има двояко значение. Заради, по причина на. По причина на. По причина на. Или пък заради Него, за Него, за в Негова полза. Негова полза. Да. Е, да, ама... Но, и, нали, ето и на български го има. Има двузначни. Абе, аз нещо чух на френски, ама забрави го, трябваше го запиша. Вчера сутринта нещо ми се каза по това въпрос на френски да те питам, ама... Аха, да. Ама забрави го. Има стих, който се това. Слишали как сега пише. Всичко от него, чрез него. И затова те са по-набожни, по-не знам. Не може всичко, напожни, че с Бога, ние чрез Него дишаме. От гръцки се превежда хиляди години, да не кажа 2000 години, преди. Така че преди 2000, има специалисти, които са го превеждали много пъти. 4 века преди Христа се превеждат от еврейски на гръцки. 4 века преди Христа са превеждали. Но има... Многото е... Две наречия. Едното наречие, както има две наречия в България. Има едно наречие е Търновското, Велико Търновското и второто е Охридско. Ти
Тие две наречия са превеждани на времето и от тук идва и борбата на православната църква държи Великотърновското, другите евангелските държат Охридско. И Охридското се превежда на Я, а Великотърновското на Е. И брат Христо държи на Ето, нали? А пък другите на Ято. И като почна да спорят с Се и Я, и тая буква убива. И тия хора, и за какво се караме за нещо, което няма значение. В гръцкия език е същото. Има атинско наречие. Атинско наречие, на което атинско наречие са превеждали византийците. Или беше обратно. Византийците са превеждали на цареградско наречие. Нали, православните. А пък Еразъм Ротердамски превежда, т.е. протестантите превеждат на атинското наречие, което в Атина е малко по-различно. И оттам има разлика. И сега, ако вземем една Библия, преведена от Еразъм Ротердамски, нали, ще пише по този начин. Ако е преведено от Свети Йоан Златоуст, ще бъде по другия начин. Ама духа е един и същи, бе, брате. Бе. Това е Христовия дух. Това е Святия дух. Дали е Е, дали е А, дали е чрез или чрез или заради. Не, то е от голямо значение. Верно е. То има значение, че всичко заради Него е създадено. Заради Исус Господ всичко е сътворил. Ама от същото време и чрез Него всичко е създадено. Защото, каквото Той каже, Исус е Словото. Исус Христос е Словото. И каквото излезе от устата на Исус, какво става? Действие. Действие. Каквото Той каже, това става. Какво каза там на... Искаш ли да оздравееш? Немам си човек. От 38 години болен. Стани, вземи постелата си и иди от дома си. Ето го действието. Чрез кого стана? Чрез думите на Исус. Ама той е заради Него станал. Ама и заради Него, ама и чрез Него е станал. И затова не знам, не можахме, два часа не можахме да се разберем. Той се едоса. Ядоса се и майка му вика млъква и там я чувам, че вика млъква и стига се припина. И така, духа на Евангелието. Търсете духа на Евангелието. Не буквата да се препираме. Това е така, това е иначе. То едното и другото е верно. Святия дух или Светия дух? Светия дух. Според ударението. Според, е или то е според ударението, но в български език си има граматична, как се казвате, норма. Примерно, когато следващата буква е твърда, да. Твърда, тогава се употребява Я. А да. Когато е мека, да. И, например, свята. Святата. Не може да се казва цветата, да. Защото не е право. Не го пишат цветата, ама не е право. Правото е святата. Светия дух. Трябва да бъде Светия дух. А Святия дух. Да. И едните са си взимали Я и си предащат с Я, другите са се и си карат с Се и не спазват. Ето, да. Тая граматична, той е граматичен закон, нека не го спазват нито православните, нито евангелисти. И те едните са взимали Я, другите и така се карат. Но трябва ли заради това да се препираме и да кажем заради Я или заради Е? О, не, не, вие там сте с Е, вие не сте от нашите. Крайна сметка е важна светостта, а не как ще бъде изказано. А не изказано. Да. Светостта на Святия Дух, защото светостта е, ако ние говорим за Святия Дух с ирония, или така с малко... Е супер правилно да го кажа. Не с ирония, а с... Има проклятие за Света Богородица, който не нарича Света Богородица, а нарича Дева Мария, не смее да я нарича Света Богородица, Дева Мария, но със страх стои пред Бога. А оня, който я нарича Света Богородица, но с намек на ирония да бъде трижди проклет. Нали? Да се подигра. А, Света Богородица.
да бъде трижди проклет. Има изговорено проклятие. И много хора не си дадат. Ха, Света Богородица. Ами Света Богородица е, да, тя е родила Исус, който е Бог. Бог ли Исус? Бог е. Еми майката на Бога се казва Богородица. Ама тя не е родила Бог Отец. Ама тя не е родила Бог Отец, ама е родила Бог Син. И затова важно и за Святия Дух. Ха, Святия Дух, има ли те Святия Дух? Не го говорете така. Не внимайте какво говорите със Святия Дух. Святия Дух е Бог. И оттам някои хора страдат. Те от една такава ирония по адрес на Бога. А, къв Бог. Ще видиш къв Бог. Нали? Тия неща, подигравки, иронии по адрес на Бога, много жестоки ги бие Господ. Аз съм ги видял около мене си какво става. Аз ги видях около мене мои колеги, които се подиграват Бога и на другия ден го докарах умрел. Няма играчки в тия богохулства. Защо? Защото Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. И ние до там се увличаме споровете, че почваме да се препираме и почваме да хулиме това, което не разбираме, без да се усетиме. Или хулим кръвта на Исус. Веднъж аз съм го казал, това минавам по халите, до спирката. Един брат от Баптистката църква говори, събрал младежите от Бачо Киро и говори, че тия, които викали кръвта на Исус и призвали кръвта на Исус, се кръщавали с нечисти духове. Аз минах по край него, обаче не му направих забележка. Не му направих, а е трябвало да му направя. И като си продължих по пътя, чувам Святия Дух ми казва, този човек направи кръвта на Исус нечиста. Непременно ще бъде наказан. И само след една-две седмица той падна от покрива на една сграда там и загина. Хората, които викат кръвта на Исус, Исус е очистиме с твоята кръв или пият кръвта на Исус, се кръщават с нечисти духове. Как ще стане тая работа? Излиза, че кръвта на Исус е нечиста. Защо? Защото са чули някой проповедник, някой лъжа учител и е научил. И те го повтарят като папагали без да разсъждават. Защото са чули, че това не е кръвта на Исус, а е символ. И аз съм чул, нали? Царство му небесно, на Динко Желев. Това не е кръвта на Исус, това не е комка, това не е причастие, това не е това. Това е символ. Аз не го приемам, че е символ. Къде е тогава причастието? Нема. Апостол Павел, че причастихме с неговата смърт и така и с неговата слава. И ние приемаме и вярваме, и казваме, и говориме. Това е кръвта на Исус. Това е тяло Христово. Кой както иска да го приема. Но когато един човек каже, ха, кръвта на Исус, ха, той се подиграва с кръвта на Исус и с тялото Христо и после, оле, какво става? И съм видял, нали? Много мили сестри, искрени сестри, вярващи, гостоприемни, как пострадаха. Едната се парализира. Едната се парализира, а другата, Стоил ми е разказвал пък в семинарията, едно момче имало грипна епидемия и казал, Стоил, аз няма да се причастявам. Аз те го вярвам, че това е кръвта на Исус, тялото на Исус. Това е вино и всеки пие от тази чаша и има грип, ще ме пане някой грип. И вика всички такива ученици се причастихме, той се скри и не се причастихме. Той единственият се разболя от рак, Прокоп Лимоне и умря. Стоил го свидетел. Умря! Защо? Ами защото се присмянат кръвта на Исус. Това не е кръвта на Исус, това е вино. Затова може да не вярвате, но това е което искам да ви кажа. Внимавайте да не се присмеете, като някои лъжи учители. А, това не е кръвта на Исус. Това е кръвта на Исус. Това е тялото ни. Защо? Защото така казва Исус. Той не може да лъже. Така казва Господ. Това е моето тяло. Това е моята кръв. Ама как твоята кръв? Когато той още не беше разпънат, не знам как, ама той, щом го говори, това е истина.
Том той го говори и казва, тук е моята кръв в тая чаша, пийте от нея всички, аз го вярвам, че пия неговата кръв. Това е моето тяло, как става, не знам, има много случаи. Нали, има такива случаи, където са усъмнили монаси, нали, които са усетили, че дъвчат нали, месо и пият кръв. Затова, това, което пише, това приемаме. Приемаме това слово такова, което е отношението ни, какво трябва да бъде. Трябва да стоим за истината независимо пред нас какви авторитети стоят и какви нали, царе, папи и патриарци ни говорят. Има Божие Слово. Така го приемам. Това приемам. Иначе попадаме под осъждение заради някакъв авторитет. А той авторитет, като го духне Господ и го няма. И тук накрая това, че както винаги, ние продължаваме да твърдиме, че директната връзка с Бога е много важна и че всеки човек трябва да има лична среща с Господ Исус Христос. Трябва да има увереност, че са му простени греховете, не само на теория, но и на практика. На практика да знае, че са му простени греховете. Обаче да знае, че след като му са простени греховете, вече не трябва да греши. И ако се греши, това пък е другата лъжа, че един път, щом Господ ни е простил греховете, ние сме обречени за спасение. Нема обречени за спасение. Или обречени за погибел, нали? Нема обречени за погибел. Нема обречени. Имаше двама разбойници на кръста. И двамата беха обречени за погибел. Нали и двамата беха? Да. Къде отиваха тия разбойници с делата си? Отиват в Ада. Да. Обаче единия, Господи, спомни си за мене, като дойдеш в царството. И той обречен за погибел, стана обречен за спасение. А он е другия. Ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. Сам обрече себе си. И първия разумния обрече себе си на вечен живот, другия обрече себе си на погибел. Сами се обречаме. Сами се обричаме, като отхвърляме толкова велико спасение. Божия Бог да даде своя син, да умре заради мен, да умре заради греховете на Петър Велев. И аз да го презра и да кажа голема работа. И еми, заслужавам си боя. Не може да презираме нали, това велико спасение. Трябва да го приемем. Ама за да го приемем, трябва да ни привлече към себе си. Иначе ние виждаме какво става от света. Този свет загива. Пак ви казвам, ще се молиме и аз мисля, че тия два съня един след друг, които ми се дадоха, са предупреждение, че нещо има да става в град София и може би и в България. Моля ви се, молете се за да ни опази от катастрофални земетресения ли, война ли, какво е, не знам. Да. Не знам, нещо ще става много сериозно. Господ да ни опази и да ни помогне, както некъде пише апостол Павел, молете се, да преминеме и да ни опази Господ от всичко, от което има да върхлети върху Вселената. Вие виждате какво става върху Вселената. Ту тук, ту там, 6 и 2, 7 и 8, 8 и 9, не знам какви земетресения, не знам къде се люлее земята, виждате какво става там. По 35 метра вълни се носят там по бреговете на Великобритания. Нали? Ето, ние се откъснеме, ние сега ще цъфнеме, ще цъфнете, ама мога да потънете, не да ви знам къде ще цъфнете. И най-важно е да не роптаем на това, което идва, да се молим и за нашите управници, защото Господ не може вече да ни търпи. Не може да ни търпи. Морално падение на нацията. Обаждат се по телефоните, някои искат нали, да се учи вероучение или да се направи за децата
да има такава по, по телевизията. Други се обаждат веднага по телевизията. Не, ние не искаме нашите деца да чуват за вероучение. Не интересува вероучението. Ами като не искате, е ваш проблем. После ще си патите. Само, че е лошо и за децата им, не е само за тях. Ма то е лошо за децата им, а те не го, не го разбират, не го осъзнават. Помниш ли там една госпожа? Имаше... Учителка даже. Учителка. Аз съм учителка, майка съм на две деца, аз съм венчана с трима свещеници. Иван Маджуров стана след нея. Преждеговорищата каза, че са я венчали. И трима владици да те са венчали. Ти си атеистка и тук искаш да лъжиш хората. И после се обиколи всички телевизии да каже, че тя не иска да се учи вероучение. И накрая сестра ми се обажда по една от телевизия. Та обикаля от телевизия на телевизия, кой я праща и кой плаща. Децата на България да не учат вероучение. Защо да не учат вероучение? За да бъдат престъпници, да бъдат наркомани, убийци, за да бъдат лишени от добродетели. Прозвуча ли по ефир? Моля? Прозвуча ли по ефир това възлета, което е възразила сестра? Сестра ми ли? Да. А дали са го дали по ефир? Да, да. Ами мисля, че след тоя спревика, след, след като тя се обадила, тая спрела да ходи от телевизия на телевизия. Война се води, брате и сестри. Това е. Кой стои за тая жена? Ми духа на Антихриста. Какво се чудиме? Тя е обладана от духа на Антихриста. Не иска нейните деца да знаят нищо за Исус. Не иска да знаят. Тук ли е Таня? Няма. Нения син си има класи... класиори там. Нещо за Сталин, Ленин, нали? Дали Марк, да си ги Марк, пази тия Марцения? А викам, шо ме питаш мене, за кого тия буклуци, за кого ти съм къща? За кого ти е това? За кого ти е? За да може дявол да каже, ето ти се кланял на моя верен служител, другаря Сталин. А аз това чувам. За да бъда изцерена. Еди коя си? Сестра, кажи да извали от къщата си портрета на тоя тиранин Сталин. Да бъде изцелена братовчетката ти, първата ми братовчетка, Ана Христова Велева. Да изсвърли от дома си портретите на Ленин. И аз не знам, викам типа, откъде на къде е портрет? Мазето, вика, зет ми е натрупал портрети на Ленин. Изсвърли, защото няма да ти изцели. Не, ние сега от ново поколение правиме верижен пост. Правят една схема хората и казват, ти си задължен да изцериш тази жена. Защото ние ще се ще постим и ще молим. И колкото постите, и колкото се молихте, замина си. Отидите. Нали, аз не ме оправям сега историята и да променям историята. Аз ви казвам фактите. Моя първа братовчетка, ако беше извърлила портретите на Ленин, щеше днеска да е жива, защото аз съм свидетел миналата година на 10 души, които Господ ги изцели от рак. Тя имаше рак на бедрото. И си отиде. Но Бог като каже, извърли това, и ти не го извърлиш, да се моли, нех Петър Велев и кой ще да се моли, няма да стане. Защото той е казал да се направи това. И то трябва да се изпълни. Ако искате да има изцерение, иначе няма да се получи. Иначе не се получава. И понеже имаме тук хора, за които ще се молиме, нека ме чуят и те да знаят. Защото много хора, ние говориме, говорим, обаче никой не иска да ни, да ни чуе, почва да ни дава къл. Ама защо така? Ама това не е важно, молва. Всичко е важно. Всичко. Ще се молиме за Димитрина. Презвитера, има проблем, нека да има някакво ракво заболяване. За Цветомир и Снежана, за дечица. Те са някъде от някакво село около Червен бряг. За Мартин. Заплел се с наркотици, не могат да го намерят, майка му
се обажда да се молим да го открият къде е. Друга Димитрина има бучка на гърдата. Застоян има психични заболявания за Анита и синовете. За Даниил болки в коремната област и гърба. За Атанас има някакъв възел в гласните струни и намалява говора. За Иванка рак с разсейки от село Калипетрово, Силистренско, братовчетка на Георги. Самуил, ученик, има екзема по гърба. Майката се обажда да се молиме, не могат да се отърват от тая екзема. За Неделко и неговата дъщеричка Дебора, той благодари на Бога, имала някакъв порок, който не е могъл да се освободи. Молили сме се ние, Господ го освободил. Молиме се за брат Танко, имали болки в краката. Молихме се и се продължаваме за Русианка, съпругата на брат Стоил, който почини, сестра Иванка. Да се молиме за брат Ради, Господа го благослови. Той се е захванал да превежда земни човеци, небесни дарби на гръцки. И пита, нали, за тая дума. Викам, преведи, а там ще видиме, някой ще дадем на някой грък да видиме. Какво ще каже? То си има такива фирми. Вчера, да, миналия път се молихме за една наша приятелка, тази съпруга, която, да, има някакви проблеми така на духовна основа. И понеже говорихме с брат Томан, да, да дойде той, той не се дошъл тук, за да може така и да каже. И да, да, а каже. Тя вярва ли? Моля? Не е хрещавана обаче. Вярва. Ами добре, ще представим тая. Добре. Да се молиме за за изцелението на сестра Розалия. И освобождането и изцелението на Криси, и да се помолиме за защита от нападенията на дома им. Също да се молиме за сестра Мария, има също някакви нападения. Напоследък да помогнат домове, демонични атаки. Развихрили се враговете. Да. Трябва да ви кажа, че това развихране обикновено пролетно време се мобилизират сатанистите, докато дойде времето на поста, за да не отклоняват от поста, докато дойде Възкресение. Така че, ако имате вие други нужди, ще молиме за сестра Таня, Господ да му даде сили на Даниел да изсвърли този класьор там с Сталин и с Ленин. Да му даде сили, защото той има свободна воля. Не можем нали, тук може да кажем 2-3 думи за иконите, защото Галабина, ние сме с Димчо свидетели, отидахме при нея и питам, да не видя се изсвърля тук някакви икони. О, да, дойдох от Божия църква, всички икони събрах и ги свали в кофта за буклук, оттам са ти проблеми. И сега аз си казвам, покай се за това да си изсвърля икон. Не е заради това. Е, аз ти казвам, че е заради това. Това е заради това. Може да има и друго. Ма то може да има и друго, обаче това е подигравка. Ние сме свидетели с брат Томи, Томислав Караколев. Тръгнахме около Елим Пелим по селата. Хората ги нападат както сега, Марето, тук други нападения. На дома на Розалия, трети нападе. Викам, много хора се оплакват. И тръгнахме по селата с него. И започнах да ги питам. А вие да не сте изсвърляли икони? И те вика, ми да, вика.
Дойдоха от Божия църква, тук едни брати, като... Ау, какво е това? Ма това са идоли? А какви идоли? Не, това на буклука. Ние вземахме иконите, ви ги хвърлихме. От тогава ни нападнаха бесове и демони. И викам, добре, ако това е баща ти, майка ти, сестра ти там на тия. Ама това иконите не са ли идоли? Ама иконите са портрети. Иконите са образи на Божието домочадие. Портрети на апостол Петър, на апостол Павел, на апостол на Исус Христос, на майката на Исус. На мъченици, на свети Кирил и Методи, портрети. И сега ще вземеш на свети Кирил и Методи, ще види копата за Буклук. Какъв българин си? Какъв християнин си? Но това са идоли. Кой ти каза, че са идоли? Идоли ли са? Идоли са, ако ги издигаш и казваш, че това е, нали, тая материя, там е ни това боята, е ни стъклото, това е Бог, не е Бог. Това е портрет, ме, това е образ. Образ. И така от къща на къща, от село на село и се оказа, че маса хора в Елин-Пелинска околия са натоварени и ги мачкат дяволите и ги газват и нощно време не могат да спът, защото са хвърнали икони. Некои са били пък много по-смели, са ги събрали иконите и са ги хвърнали в туалетната, в вашата туалетна. А какво е това? И сега пищат от нападения. Пищат. Това са правили, нали, иконоборците. Това са го правили. Имало е такова иконоборце, така ерет. Ми влизаш в Божия храм, заставаш там пред олтара, там са наредени. С една страна виждаш и казваш. Това е образа на свети Йоан Кръстител. Отрезали са му главата. Доволен ден чета за това наскоро май ще бъде. Намираме главата на Йоан Кръстител. Един път, вторите, петите, шестите, та чак в... В тук, България, в тоя, какъв беше Божидар Димитров. И хората... На себе. За да може, ние не знаеме, не мога да караме какво е било, що е, къде е, но когато погледнеш тази икона, разбираш, че става дума за Йоан Кръстител. Сега Йоан Кръстител не е спасител, не те е спасил той, но той е умрял. Той е умрял за Господ или другия, или друг некой, или апостол Павел. Гледаш на текста с страхопочитание. Ау, брат Петре, какво е това? Викам, това е образ на Исус Христос. Картина Исус Христос, Гециманската градина. А това вика идол. Викам, имате ли вие календари? Евангелски календари имате ли дома? Имаме. Еми, това са идоли там на календари. Е, не, това са картини. А, щом са евангелски, са картини. А щом са православни, са идоли. Така ли? Нали, и там сте нарисували Исус Христос, Кана Галилейски Исус, същото е това. Това говоря, знам, че скачат тия пастири, но това е истината. Аз съм го чул. Господ ми е проговорил. Ти защо казваш, че богослужение Божието име е празна работа? Ангела стои на вратите на Александър Невски, разперил крилата ми с един огнен меч. И пази. Божия дом, ангел. А, ние не мога да влизаме там, защото това са идоли. Не са идоли, не се заблуждавай. Те некои каза, а, брат Петре, вас си предават и там има една вика, един идол на Исус Христос. Това идол ли се? Вие мислите, че е идол това, така ли? Това е образа на Исус Христос и ние се сещаме. Тази картина ни напомня, когато гледаме тия картини на тия мъченици и си спомняме за техния живот, ама ние не четем житията на светите, за да знаеме, си спомняме за техния живот. Тая вечер, ако кажете, може да прочетем... Хайде да прочетем нещо. За Теодор Тирон. Ама той кога ще бъде? Днес. Днес. Иначе си има ден, в който се проявил. Да, в този ден той се е проявил
като е запазал християните да не дадат идоложертва. Ето идоложертва. Идоложертвено, царя наречена, поръсат храните с кръвта на идолите. И от тогава останало да ядат, да варат пшеница, нали? Орехи, пшеница и така, да си... И мед, и да си хапат. И когато нещо някой евангелист, пшеница, това е идол. Точно това не е идолското, точно това пази от идол. Но така ги учат, така ги учат и се мислят за много праведни, защото не ядат пшеница, варена пшеница. Аз я обичам да си кажа право, само че я правя така, че стане на каша, без да я изтискам. И си сипвам с малко орехи там и малко медеци и чудесна храна. Нема нищо страшно, не бойте се. Добре, прочети нещо, ако искаш. Максимин и Максимиан, това са едни от гонителите на християните в началото на 4 век. Заповядват отново такава акция, тя продължава няколко години, да хващат християни и да ги карат да принасят жертва на езическите богове. В един град Амаси, в Мала Азия, областта Понт, е имало там един млад войник, Теодор. Тирон е наречен, защото означава войник. Когато началника на полка е поискал да се принася жертва по този езически начин, Теодор казал, че християнин няма да принесе такава жертва. Тогава тия началници, както и началниците на града, започнали да го убеждават, но той не желаял и изповядал Исус Христос като виш Бог. Независимо от това дали другите там, които ги обявяват за божества, ги приемат или не ги приемат, да знаят, че Исус Христос е Бог над всички. Началниците го оставили временно и са се надявали, че той ще се вразуми и ще се съгласи, защото са началници, но той, без да се бои от опасност и от заплахи, славял Бога. Продължават строго преследване на християните, затваряния в тъмници. Теодор ходил при тия затворените и им помагал и насърчавал ги, така говорил им да бъдат твърди, да търпят и така. Една нощ, явно движен от ревност и вяра, връщайки се от затвора, минал покрай един идолски храм и влязал вътре и го запаля. И разбира се, видяли са го и са казали на началниците, извикват го на съд. Теодор без страх си признал, казал е, че да, наистина аз го направих това. Били са го, заплашвали го и с жестоки мъчения. Той казал, мъките, на които ме подлагате, не са мъки, защото имам пред себе си Господа Исуса Христа. Не го виждам. Те казват, ама къде е, защото не го виждаме. Ми, нужни са ви духовни очи, това ми е казал той. Затворили го в тъмница, както тия, при които ходил да ги насърчава. Заключили и запечатали тъмницата и се надявали, че ще го уморят с глад. Обаче през нощта Теодор, като се моли, му се явява Исус Христос и му казва: Дерзай, Теодоре, аз съм с тебе, не приемай земна храна и питие. Има друг живот, който е безкрайен и вечен, и това е живот с мен. И той бил укрепен от това видение, зарадвал се, продължил да пее, възторжено да слави Бога. Стражите
като чули пеене, приближили до прозореца и видяли, че не е само Теодора, и около него има юноши и девойки с бели дрехи. И всички пеят. Стражите, нали, поразени от всичко това, побързали да кажат на управители и началници и разбира се, отиват да видят какво се случва, гледат, че и бравата, и вратата е цяла, и печат си стои, не мърда никакъв, чуват гласове, обаче като отварят тъмницата и казват, аз сега ви хванахме как сте влезли вътре, обаче влизат вътре и нищо, няма никой. И викат го на другия ден, принеси жертва на боговете, ще получиш дарове и почести. Той дигнал очи към небето, направил кръстен знак и казал, каквото и да правите с мене, да ме предавате на огън и на зверове, тялото ми да изтезавате във всякакви мъки, докато има живот в мене и докато съм в състояние да проявявам волята си, няма да се отрека от името на моя Господ Исус Христос. Управителя, разбира се, пробвал да го мъчи с железни куки, палене и какво ли не около тялото, той продължава да хвали Бога и както е в един от псалмите, ще благославям Господа във всяко време и хвалата за Него ще е винаги в устата ми. И управител му казва, не те ли е срам да се оповаваш на човек, който е умрял от позорна смърт на кръст. И той казва ми, аз не го приемам за позор, а ако за вас е позор, нека той позор да бъде и върху мен и на всички, които призовават името на Господа Исуса Христа, не се отказвам от него. И така, след това той казва и на управителя, не се ли боиш ти от Бога, който ти е дал власт и сила? Чрез него всички царе царуват, а ти искаш да се отрека от живия Бог и да се поклоня на бездушните камъни. И управителя казва тогава, ти с нас ли искаш да бъдеш и да си жив или с твоя Христос? Защото той го смята за мъртъв. Разбира се, с моя Христос искам да бъда и то вечно, каквото и да правите с мен. И така, издали присъдата, Теодор, който не се покорява на властта, на славните царе и велики богове и вярва в Исуса Христа, който е бил разкнат при Понтия Пилата, да бъде предаден на огън. Слугите на управителя донесли дърва, наклали клада, разпалили огън, след довели Теодор да бъде изгорен на кладата, той направил кръстен знак и се качил на кладата с молитва и песен предал на Бога душата си. Една християнка Евсебия взела тялото ми и го погребала от дома си в град Евхаит. И така всяка година го е споменавала. 50 години след смъртта на Теодор, ето тук ще стане дума за това нещо, Юлиан Отстъпник, който е обучаван да бъде християнин, обаче в един момент решава, това е император на Византия, в един момент решава, че ще се върне към езичество и цяла Византия едва ли не да накара да се върне, намразил християните, старал се да им прави всякакви пакости и знаеки, че в първата седмица на този велик пост има време, в което поста е по-строг, решил да се подиграе с християните и заповядал на цареградския управител да поръси с кръв от идолски жертвени животни всички храни по пазара. Заповедта била изпълнена, обаче
Господ изпратил в образа на Теодор, дали самия Теодор или ангел Божий, но в образа на Теодор, да се яви на архиепископа в Константинопол. И в това видение той му казва: не позволявай на християните да купуват каквото и да е от пазара, понеже нещата са поръсени с кръв от идолски жертви. Поръчай на тия, които нямат храна от дома си, да си направят варена пшеница с мед, наречено коливо. Архиепископа бил много учуден и запитал: кой си ти, който се грижиш за християните? И той казал: аз съм Теодор Тирон Божий Христов. И съм пратен от Бога за помощ на християни. След тези думи става невидим и така архиепископа изпълнява каквото му е поръчено. Император Юлиан вижда, че мярката не сполучва и след известно време се отказват от тия ръсения по пазара на всички храни. Поради тая причина деня събота, който ще следва последващата събота, е празник на Свети Теодор. Но днешния ден се споменава неговото име и като фиксирана дата, защото другия ден се мести. А този ден е 17 февруари. Мисля, че днес е 17. Добре, да се молим. Как се казва? Милка се казва. Милка. Милка. За освобождане, това духовно натоварване. От? Духовно натоварване, ми казва. Духовно натоварване. Духови, някакви нападения. Ами да се изправим, се молим за величение, ще продължавам се молим за величение. Обаче да се каза, украшно Господ, да вразумим управниците и да обявят атеизмът за религия и тогава християнство, като свети цар, светия император Константин Велики, поставя християнство рамо с Азисто. Тогава не може. Не може атеизма да се обяви за религия. Религия в Бога. Ама нема, защото атеист означава без Бог. А те атеистите искат да го направят религия. То не има каква религия. Религия значи връзка с Бога. Религия значи обратна връзка с Бога. Запомнете го това. Излизат при Бългове с Белем, пастири, учители и казват: аз не съм религиозен, значи ти си безбожник. Всеки, който каже, че не е религиозен, той е безбожник. А те искат да го направят и сега в българския там православен речник срещу религия пише: някакво отношение с Бога. Няма някакво. Няма някакво. Има вяра в Бога. Това е религия. Религия. Връзка с Бога. Някакво отношение. А атеизъм, тео е Бог, е без Бог. Атеизъм е безбожие, никаква религия. Атеизъмът е безбожие, това трябва да се знае. А те се опитват да докажат, и атеизъмът е религия. Не е верно това. Атеизъмът е безбожие. Религия е връзка с Бога. Това е. И за защита, които ми е нужна защита, защото има нужна защита много хора. Се молим и за защита, се молим и за вероучение. Сега те си и техна работа, ако пречат на вероучението, утре Господ ще ги държи сметка. За. Окото ми трепери много. Окото? Да се помоля на Господа. Играе? Да. За Ели ми... Ама никога вярвали ли си, че левото око, като ти мърдаш, си случи нещо добро, когато е десно? Не. Това ли си го вярвал? Кажи. За Илина, за деса духовно. За? Илина, духовно. За духовно. Добре. А за тебе? И за мене. За тебе за изцерение. За изцерение, да. Твоята... За майка ми, за Виолет. Майка ми. Има проблем с равновесието. Добре. Там е един брат. Да, кажи, брат. Ако е рекъл Бог, нека Бог... За по-силно. Ако е рекъл Бог, нека да ми посочи някъде за Том, за работа и за... За работа. Господа промисли.
Георгине, за какво? Господи, ето събрани сме в Твоето име, Господи Исусе Христе, и всички имаме съответните проблеми и нужди, и затова сме дошли при Теб за помощ, защото знаем, че Ти си бърз помощник. Да, Господи. Ти си бърз помощник на всички ония, които са в нужда. Ето небето се радва на ония, които се нуждаят. И ние идваме тук с нашите нужди и молиме да бъдеш милостив към нас. Първо те молиме да ни прости всички грехове, неправди, беззакония, които извършихме от малки деца до днес. Молиме те да бъдеш милостив към жителите на този град. Да, Господи. Да бъдеш милостив към България. Господи, опази ни от катастрофални земетресения. Има няколко предупреждения, сънища, видения, че нещо страшно ще се случи около София. Ние те молиме, Господи, да опазиш този град, а и градовете около, не само около София, но и в цяла България, а и в цяла Европа. Опази ни от катастрофални бедствия. А тия неща, които стават, да бъдат за нашето образумяване, да се свестим, да се опомним, да видим къде вървим, пред кого стоим, как стоим. Да, Господи. И те молиме, помогни да избегнем все, що има да върхлети върху тая вселена според Твоите откровения, дадени на пророците, дадени на Свети Йоан Богослов, за това, което има да стане на тази земя. Амин. Ето ние четеме в Откровението, че една трета от горите на земята ще изгорат. И виждаме, че горат. Австралия гори, Бразилия гори, други места горат. И то се изпълнява. Сибир. И ние те молиме, помогни да избегнем всичките тия бедствия, които има да дойдат върху страната ни, върху града ни, и покажи милост към жителите на този град. Ние вярваме, че тук има повече от 7000, които не познават левицата от десницата, заради тия мъничките, опази града ни и защити града ни. Те молиме да докараш до покаяние ония грабители, които са виновни, много хора да страдат, много хора да мръзнат, да гладуват, а те не си знаят богатствата и не знаят, че тия богатства ще бъдат утре срещу тех изправени. Ние те молиме, Господи, да помилваш нашите управници и да ги докараш до покаяние. Амин. Да не мислят за милиардите си, но да мислят за народа. И тогава ще бъдат и те благословени, и те ще имат мир. Молиме те да помажеш, да благословиш патриарха. Амин. Да благословиш митрополити, свещеници, пастири, дякони и всички ония, които служат по църквите, защото Твоите заповеди са еднакво валидни за царя и падаря, за патриарха и клисаря. Всички са по Твоя заповед и по Твой контрол. И затова те молиме, дай покаяние на всички Твои служители, на държавата и на църквата, които служат. Да дойдеме всички до искрено покаяние и да не отстъпваме нито наляво, нито надясно от пълното и чисто Христово Евангелие. Пази ни и помилвай ни, Господи. И ние те молиме се за тази жена, съпругата на този наш брат, която има нападения, демонични нападения, не знаеме причината, но Ти знаеш и Ти си Господар, защото на Тебе се даде всяка власт на небето и земята. И затова издигаме тази дреха да бъде осветена, очистена, чрез силата огъня и действието на Святия Дух, оръсена с невидимата кръв на Господ Исус Христос. И тя да бъде, когато бъде занесена върху тялото Й, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове, да напуснат духа, душата и тялото и дума й, и да отидат там, където Бог е определил място за тях. Магьостнически духове, зли духове, окултни духове, в името на Отец, Син и Светия Дух, Триединния Бог, би заповядваме да напуснете тази жена, да напуснете духа й, душата й, тялото й,
и да отидете там, където Бог ви е определил място за вас. Господи, смили се над нас, помилвай ни. Изпрати ни силата си, ти си ни обещал, ще получите сила отгоре. Молим за тази сила отгоре. Ела, Души святи, ела върху това събрание. Изпълни ни с присъствието си. Изпълни ни с силата си. Нека Твоята сила мине от темето на главите до петите ни. Да, Господи. И да изгори всяко демонично присъствие. Всяко присъствие на врага. Молиме Ти, царявай Душе святи в името на Исус и премахвай главоболия. Изцарявай кашлици, изцарявай гастрити, колити. Милост Господи. Изцарявай кости и стави. Да, Господи. Изцарявай бели и черни дробове. Слава Тебе, Господи. Изцарявай генитали. Да, Господи. Молиме Ти, цари Димитринка, презвитера. Смили се за Цветомир и Снежана, благослови ги с дечица. Молиме Те за Петя и цари, унищожи рака в дебелото черво. Смили се на Мартин, освободи го от наркотиците и открий на майка му къде точно се намира. Молиме Те и за другата Димитрина, има пучка на гърдата, смили се за нея. Смили се за Стоян, който е психично заболяване. Молиме Те за Анита и синовете, която се намира някъде в някаква вила, няма вода там, много е самотна, много отчаяна, Господи, докосния. Молиме Те за Даниил, има болки в коремната област и в гърба. Молиме Те за Атанас, има проблеми с гласните струни и не може да говори. Молиме Те за Иванка, има разсейки от село Калипетрово, 26 годишна жена. Докосни се до нея и цария, Господи. Милост за Самуил, ученик с екзема на гърба, на гърба му. Майката се моли за него и ни моли да я подкрепим в молитва. Милост за Неделко и Дебора, милост за Станко и цари и пръстите на краката му, милост за Русянка и сестра и Русанка, милост за сестра Иванка от Гърция, подари сън и цари очите и цари стомаха, милост за брат Ради, Господи, ето той се е запалял да превежда тази брошура, помогли му да я преведе точно. Благослови брат му Таньо да си намери съпруга. Молиме Те за Бойка, майката на Сев, да освободи от демоничните нападения. Молиме Те за тази наша сестра Бойка и цари бъбриците и цари тялото и за тази жена, която предлага и нея докосния и цария. Молиме Те за Антонина и Атанас от Варна. Благослови ги с рожба. Благодариме Ти за изцелението на Вили, 17 годишен младеж от рак на кръвта. Ние те молиме да го защитиш и да го опазиш. Благослови брат му Майкъл, 22 годишен, вразуми го. Молиме Те за Андрей, който е опериран. Господи, смили се и за тази наша сестра. За изцелението на нашата сестра Розалия, не знаеме какво е заболяването, но каквото и да е, освободи я, изцели я и помилвай я. Мило закреси, Господи, напада я този нечестив дух. Молиме Те, откри ни, ако има там нещо, неква крепост, зад която този демон се крие, откри тая крепост да бъде изхвърлена от дома им и тя да бъде освободена. Опази този дом от нападенията на лукавия. Защити този дом. Молиме Те за сестра Здравка от Божурище, Господи. Моля Те за нейното изцеление. Също я е нападнал вирусен грип.
Милост за сестра Йоанна, за пълно изцеление на духа, душата и тялото и за нейния проблем. Молиме те за този брат, който търси работа. Насочи го на вярното място, на подходящото място. Бъди с него там, където отива, бъди с него. Молиме те сега с всеки един от нас. Молиме те за брат Васил, ще му правят някаква снимка. Господи, лечението да е правилно, но ти го изцери преди снимката. Докосни се до главата му и цари окото му. Мило за Антуанет и цари го, развържи го, Господи, помилвай го. И за всички останали братя и сестри в Германия, за Валери, за Мирослав. Молиме те, Господи, благослови го, по-добре е, но му дай, Господи, сили и желание да се моли, да престане да мрънка и да роптае срещу лекарите, защото лекарите правят това, което са научени и знаят. Другото го правиш ти. Помогни му да стъпи здраво на краката си, да се върне на работното място и цялото семейство да бъде зарадвано от изцелението му. Молиме ти за Красимир Павлов, не знаем какво става с него. Ние ти благодарим и че го развържи, дигна го този демон на рака, на лимфите, но където и да е сега. Докосни го, благослови го, помилвай го, опази го, молиме те за всички тия останали десетина мъже и жени, които бяха изцелени през миналата година от рак. Утвърди ги във вярата, да не отстъпат нито на милиметър от вярата, но да държат истината, за да бъдат опазени и царенията им. Слава да бъде името ти, благослови нашите родственици, нашите роднини по плът. Молиме те за Емил, Господи, сина на моя първа братовчетка, имал рак на гръбначния стълб и ето аз до вчера не знае. И те моля, Емил, да го водиш към спасително покаяние. Неговата баба, моята леля Иванка, беше си отиде с вяра от този свят и ти ми даде видение как я дойдоха и я вземаха с един самолет и отлетя в небето. Нейния внук сега лежи там и ние те молиме, докосни го, освободи го от светската гордост. Освободи го, аз не знам, може би е станал професор, много важно за човеците, но за тебе нищо не струват титли, професори, академици, доктори. Ние те молиме да го докоснеш до гръбначния стълб, да му предадеш вяра, да бъде изцелен за твоя слава. Молиме те за брат Димчо и неговите за Светлио, за неговите колеги, защити ги, опази ги от лукавия. Господи, ето молиме те, обаждат се също така от Добрич, от други места. Нещо са настръхнали работодателите срещу работниците. Изискват от тях да работят по 10-12 часа, което е незаконно. Гонат някакви планове, какви са тия планове и съсипат здравето на хората. Ние те молиме, Боже, да ги доведеш до покаяние. Да настане мир между работодатели и работници, защото такава е Твоята воля. Защити Твоя народ и ние виждаме, че това става с християните. И затова те молим и защити християните, ако и се води някаква тайна война срещу работниците и служители, които са християни. Защити ни! Опази ни, на Тебе уповаваме. Ето молиме те за ония, които са бедни, страдат, мръзнат, гладуват, които предложи брат Христо. Господи, вразумите управници да се опомнят, да спрат да ламтеят, да трупат милиарди. Не им трябва тия милиарди, те ще бъдат обвинения срещу тях. Смили се над народа ни. И отново те молиме, Господи, опази страната ни от катастрофални бедствия, наводнения, бури, урагани, торнада. Опази страната ни. Не заслужаваме, защото сме народ отстъпил от истината 70%. Както вярвам, че ми откри Духа Свети, вече станаха негодни.
негодни за спасение. Ние те молиме, Господи, уния 30% годни за спасение. Току стиги, привлече ги. Привлече ги към себе си, да извикат към Тебе. А тие, които са повярвали, да не се отклониме. Но по-добре куцото да бъде изцерено и да стъпи на здрава основа. Молиме Те за всички ония, които изобачават писанията Ти, изобличавай ги директно, Господи. Слава да бъде нивето Ти. Халилуя, слава да бъде нивето. Господи, действай със сила в България. Изцерявай болни. Изцерявай, Господи, прокажани. Изцерявай измъчвани. Изцерявай демонизирани и насилвани от дявола. Молиме Те за сестра Мария. Развържи, освободи дома й. Разчупи проклятието, което е там в нейния дом. Посочи, ако има и там магьосничество или някаква база, дявола стои там и я тормози и измъчва. Развържи и освободи. Развържи, освободи Здравка. Развържи, освободи и други измъчвани от лукавия. Молиме Те, благослови всички уния, които на Тебе се надяват. И сега, Господи, благодариме Ти за Твоята кръв, която Ти доброволно проля на Голгота на кръста за нашите грехове. Благодариме Ти, че даде Твоето тело да бъде разкъсано като на агнец Божий заради нашите болести. И затова Те молиме, помогни ни да ходим в обновен живот, да живеем духовно, да зарежем и да загърбим плътските походи и страсти и да погледнем към Тебе, когато проводоха. Помогни на всички уния, които пред настъпващите постни дни ще се постараят да се пазят не само от блажни храни, да се пазят не само от свинско месо и други неща, но да се пазят от греха, от гордостта, от властолюбието, от сребролюбието, от другите неща. И нека Ти бъде угоден поста на българския народ и да бъде за благословение на България. Това възкресение Христово, което ние ще очакваме с радост, да си спомним за Твоето възкресение, да бъде за голямо благословение на Твоя народ, който чака благословение свише отгоре. Смили се за нас, Господи на силите и помилвай ни. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви
и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, живо горящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Селеска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим те за сестра Елия и цари окото й и гача й, и цари сина й и цари съпруга й. Амин. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Да бъде осветена. И когато бъде поставено върху тялото на тази жена, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Амин. Да се възвеличи Господ на силите, да дойде Святия Дух върху нея, амин, да я очисти и цари и благослови. Амин. Амин. Започна и завърши с дрехата на жената на брат Дон. Както излизаш, виждам, не може да мисля дали е вързопче или като чувалче, така, вързано. Вързопче, вързано, знаеш, или чувалче, вързано. Да, там има някакво вързване. Не сте ли намирали нещо, нещо, яйце в вас, в нещо, някакви боклуци? Това вързопчето и чувалчето има нещо в него. Ами това може да означава и нещо, нещо откраднато или нещо, нещо да е откраднало тя или вие на някой човек и този човек да е проплел, нали? Аз съм ви казал в този случай, изкачвах там един върх, Средна гора и се качи горе на върха. Върха има една малка полянка и там намери един туристически нож. С много такива, нали, ножчета, разни такива. И когато го пипнах, по ръката ми полази студена, като все едно, че държа змия. И аз го хвърлих. Човека, който го е загубил, е проклел. Който ми взема ножа, нали, да му изсъхне ръката. И това проклятие пада. И затова ви казвам, намери неща, не ги насите в къща. Носат проклятие. И някой път такива неща се случват. Нали? Това не можем да кажем, но нещо има тук, нещо завързано. Али пък тя самата да се е вързала с някакво обещание. Да е дала някакво обещание пред Бога, ще направя това и това и това. За Мартин. Да? Споменате се две-три кокиченца, такава ви. Мартин. Какво те? Кокичета е две-три кокиченца. По-висока кокичета. Дай Боже, направи го Боже. Бон. Издете ли по Бона на разлога да... Не за това. Но не мога... Да кажа от кой посна, изреди там да се вземат и другите няколко пълно, виждаме една на улица, такава рези храсти, а от един чувство такива са родни, подрезвани на мърт. Като пролет, нали, кога ги режете за мърщите. За Мартин се дадах кукичата. Погледа ли улицата, как се казва, ни в глин, ни на ръкав, чувам. Закоряването се лекува чрез разболяване. Закоряване? Да, закоряването се лекува чрез разболяване. Да умекне. Да умекне закоравяване. Пази Господа, да не съм закоравен. Емил. За Емил, за този... Там, на твоя родина, там... Твоя родина, да, Емил, за Германия. Опитва се да видя иконата, а не тази, иконата на Божията майка. Опитва се да ми се покажа, ме нещо ми пречи да я видя както трябва. Ту видя главата, ту така и така свърши видението. Той вярва ли? Вярва ли той?
Не го знам, бе. Ние сме... Той на моя първа като четка син. Тя вярва си. Масово беше професор и той е професор. Мото професор е... Баща му беше... Не може баща му беше професор по химия и физика. И вярва си, че има Бог. Синовете му казват, ние вярваме, че има Бог. Обаче, това, че нали, апостолите, християните, това апостолите, баща му ги научат. Апостол Павел е изопачил вярата на евреите. Той е изопачил, напротив, разяснил е вярата на евреите. Човешки учения. И са чели някакви книги еврейски и са им попаднали там. И на мен ми дадоха да чета, естествено, че мен това нещо не мога да ме печатли. Учебник за децата от еврейското училище. Един младеж на около 30 години се обявил за пророк и започнал да проповядва. И като проповядвал казва, Моисей е казал така, обаче но не е така, а иначе. Моисей е казал еди какво си, но това не е така, а еди как. Това се лъжи. И това вика е Бога на християните, Исус Христос. Това ли е Бога? Моисей е казал, не убивай. А аз ви казвам, защо не го цитирам целото? Моисей е казал така, аз ви казвам, че не е така. Еми, не е верно. Моисей е казал, не убивай, аз ти казвам, че всеки, който мрази, мрази човек убие. От сила на заповедите на Моисей. Обаче те ги четат тия работи и ги приемат. А те ги приемат, те са че ги изпърват. Откъде са им попаднали тия еврейски лъжи. Сега моето уважение към евреите бех в Израел, те ни уважават християните. Нали, беха много внимателни към нас. Некои от тях повярваха, моли цялото семейство повярва. Други може да не са повярвали. Но това са какви евреи? Ами, евреи антихристи. Да. Тия същите, които ходеха по апостолите, казват Варнава и апостол, да. И той Павел, не говорят истината. Те ви проповядат лъжи. Ето такива евреи са попаднали, да. И те са попаднали на такива евреи. Да. И сега на един жена му е заместник министър, като той ли е заместник министър, другия не знам. И двамата са там по Министерството на образование. Големи професори са, обаче като не вярваш в това сега. Вярвам, вика, че има Бог. Бесовете вярват, че има Бог. Ма треперат. Трябва да повярваш, че чрез името на Исус се стига до Бога. Ако аз съм свидетел и ви говоря, пред Бога ви говоря в Божия храм. Чарлз Артър Гойчев е направил 3600 операции на сърца, от които 3400 получливи. Колко добри неща е направил. Чардара искаш и да оздраве. Вярваш ли Бога? Вярвам, че има Бог. При Бога се отива с името на Исус Христос. Не, аз Исус Христос не го признавам. Аз приемам, какъв беше? Бахай. Бахай не може да те заведе при Исус Христос. Бахай ще те заведе при... Той е умрал, при дяволите преумрали. Искаш ли да се молиме за изцелението ти? Аз съм свидетел на хора, които Бог ги изцели от рак. Като се върна от Париж, ще ти извикам да си говорим. Върна се от Париж, ще умре. Е това е. Аз съм свидетел. Не може да се отиде при Бога, освен чрез Исус Христос. А Бог ми показва видение. Чавдар Драгойчев, за който се говори, нали, че е бил обратен, не знам какви и какво що си. Целият е в куп от диаманти. Това са неговите добри дела. 3400 души е оперил от сърце и Бог чрез него е удължил живота им. Обаче добрите му дела не му помогнаха, защото не иска да отиде при Бога чрез Исус. А казва, не може да няма Бог. Аз знам анатомията на човека. Всяка клетка си знае работата. Такава хармония има в човешкото тяло. Не може да си представите. Понеже го, нали, това му е работа. Не може да няма Бог. Има творец. Има световен
нали, вселенски разум, който вие наричате Бог. Той е Бог съществува. Той е сътворил Вселената. Не е дошла така на, нали, бульона там се е въртело нещо и станало на чехълчета и на риби и на маймуни и така. Нема такова нещо. Вярвам, че има Бог. Обаче не иска да дойде чрез Исус. И ето тук е падането на много хора. Аз и вярвам, че има Бог, ама Исус не го признава. И щом не го признаваш, заминаваш. Защо? Защото от другата страна е Антихриста. Срещу Христос е Антихриста. Вие си говорите, че има Бог, ама служите на Антихриста. И това полза. Така че Господ да се измери, ме е мил, дай Боже. Аз ще искам да се среща с Него. Те са държат на високо, нали, надалече професори, аз съм един прост монтьор, нали. Но с баща му съм говорил, препирали сме се, разправили сме се, но баба му беше вярваща жена, православна християнка, но когато тя ще отиде, аз съм говорил, че дойде един съм мой, Качия, Лена Иванка и отнесе в небето. Баба му е в небето и тя се моли за него. Дай Боже, брат му също имаше проблеми с бъбреца, сега е по-добре, рак на пекоча ми. Сега е добре, жив и здрав е. Обаче едва дома и аз му говоря, да не ми говори, аз вярвам, че има Бог, повече не ме интересува. Ама не може, вземи това мирен дом и прегледай това мирен дом да се видиш къде си бе човек. Да се видиш къде си. Той ми даде там една книга за... Виж това, Ротсингер ни беше... Ратсингер? А? Ратсингер, Йосиф. Е, той е бившия папа. Исус от Назарет. Нали, една книга е написал Исус от Назарет. Хубава книга, чудесна книга, добре да се прочете от тия наши евангелисти, дето бърщолеят глупости. Христо Куличев бил ходен и му целувал ръка на бившия папа. И колкото му целувал ръка, папата целува краката на негрите, да. Там той целува ръка на папата. И колкото му е целува? Аз не знам дали му целува, но и да е целува. Какво целува ръка на един свещеник? Да. И този свещеник, тази книга да прочете, да вижте каква дълбочина има. А не е така, както ние ги плюем. Вижте, ами се кланят на идолите, те на бюстовете, те на не знам какво се кланят. Не е така. Сега благодаря на Юлия, че ми прати едно филмче за Евгений Босилков, живота на Евгений Босилков. Мъченик на Христовата вяра, устоял е до край. Това аз съм чувал някакви неща, но тук във филма вече го, нали, нашите управници са решили дългите управи да го помилват, да го съдат до живота и затвор. И на еди коя си дадат оттам, пристига заповед от друга разстави. Разстрелят. И вечерта го разстрелват. Е това е. И сега на некои наши братя седи, отиваме да се молиме, да ме чуват тената. И вътре портрета на Сталин, метър на метър. Викаме, кой ще го държи тук? А как бе, той вика бил много добър, много такъв. Той е тиранин бе, той е издел много народ. И този ето идва тук Красимир. Той е пава мал дедон. Викам, за какво ти е то убит? А как бе малко голем? Как бе 70 милиона издил бе човек? 70 милиона китайци избил. И това го държиш тук насреща, то убит. Разберете ме, не ме, хората не иска да ме разберат. Нали, те чуят нещо, еди, кой си е велик революционер. Чеки, да. Той сега, дето го дадаха с... Некакъв дадаха, некакъв тук да го хванали нещо. Талавери хвали, че ги варат тук в дворе, нали? Арестуват му с Чеки Вара. Е, голема работа. Кой че ги вара? Не убият. Да, ама тази че... Това е кой че ги вара и какъв... Революционер, какъв е то революционер? Бандит, но просто. Убият. Да убива богатите. Това ли заслужават богатите? Защото някой богат е работил повече от него.
по-умерен, по-кадърен и е станал по-богат и трябва да го убиеме, защото е богат, нали, да му вземе пари. При молитвата за България, ти на няколко помагава, някои се моли. Така ми си припомня. Застанете в пролома. За? Застанете в пролома. Застанете и се молете за България. Сестра ми също е сънувала подобен сън. Ще идват. Минаваме през влакове и много народ се товари и всичко бяга. Нали, аз сънувам също. Той генерал казва на сина си, като мине влака, хвърли се, качвай се, защото няма да има места. И идва един влак и всичко търчи и се хваща и се товарят на влак и влака заминава. Ще има голямо бягане. Некъде ще има голямо бягане. Не дай си Боже. Обаче стана ли примерно земетресение, то ще изкривахте линиите, няма къде да се бяга. Нещо друго е. Нещо друго е. Нещо друго е. Ще има някакво бягане. Този брат Юрий също каза преди месеци, че му е дадено също някакво видение. Ракети от към от запад, от към Сърбия. Ракети. Идват ракети. Че нали закараха съветски ракети? Над София. Закараха съветски ракети преди... Да, имат съветски ракети. Над София, да. Над София. Друго, и аз сънувах преди повече от две години, как падат, от небето падат такива... по 2-3 кубика камъни, като отломки от скали. Падат така, обаче доста разредени. И въобще не си казвам, че по-голям си казах, че по-голям шанс за оцеляване имам да остана под открито небе, отколкото в някоя сграда, където всичко ще се случи. Някакъв брат се обади от чужбина, каза, че има някакво видение, че падат огнени кълба над България. Обаче като те идват като... те им казват тия... кълбовидни мълни, не знам дали сте чели, имаше в Русия, в Москва, сниман, действително е случай, появява се едно огнено кълбо и каца пред вратата на църква и влиза и се търкава по пътеката, отива пред олтара и се пръска. Това огнено кълбо с гърми и казва, това са кълбовидни мълни. Такива кълбовидни мълни, нали, учените ги обясняват какви са и що. Аз обаче съм ги сънувал, че тия кълбовидни мълни има дявол. И като падне такава кълбовидна мълния, вика на цел, над некои блок, целият блок се засипа с пламва в огън. И той чува глас. Всички уния, които са изкупени в кръвта на Исус, ще устоят в огън. И не бойте се, всички, които са изкупени, ще устоят в огън. Затова бягайте под кръвта на Исус. Спасявайте се, бягайте под кръвта на Исус. Когато се появи тая Мария, лъже монахинята, тогава аз сънувах сън, че съм назначен портиер на два блока. И по едно време се появява един самолет, който пада върху единия блок. Пламва, почва да гори и целият блок пламва. И аз чувам глас от небето, които останат при Мария и при Пьотър. Или ще умрат, или ще останат трайни инвалиди. И аз го казах пред църквата и тогава Галя, тоя брат Колио, неговата жена, Тебека там, други напуснаха, Елена Мазей обаче остана, на Елена Мазей остана там, Пепи остана, това се паралитира. Ето умрена на Елена Мазей. Да. А Пепи остана траен инвалид, не послушах, не повярвах.
И се оказва, че тя е фалшива и проповядва едно друго учение. Четири единен Бог. Бог Отец, Бог Майка, Бог Син, Бог Святи Дух. И резултата е такъв. Ето тия хора, едни пострадаха, други си отидоха, които не повярваха и не се отръпваха. Накрая те се намериха, ето аз бех настроен между журналистите, обаче тия журналисти намериха ги, откриха ги в Киев, откриха сектата им, да. Откриха гносотиите, които вършат. Там някакъв Георги го наричаха епископ. Георги епископ е баща на 1000 души, той като Чингис Хан. Чингис Хан имал 1 милион синове. И той иска и той да става като ней, когато момиче отиде там на църква, трябва да забравене от Георги. И така. И разкри се, това нещо се разкри, снимали са ги. Как са на църква, пеят, славят Бога и от църквата излизат през едни врати и оттам има такива, има басейн, съвличат се и голи вътре, мъже, жени и вътре в басейн. Между другото има анатема в едни от като чета тия селенските това. Решение на вселенските пари, анатема на мъже и жени, които се къпат заедно в морето. Представате ли си какво са? Мъже и жени, които се къпат заедно. Какво е по морето? Също. Също. Отивам при един пастир във 2-50-та, да се молиме, защото на летище София ще стане самолетна катастрофа. Един пастир от провинцията до Георги Гозаров ще те прекъсне. Попитай го, ти поемаш ли отговорността върху себе си? Отивам аз, Георги Гозаров го нема. Седа там, свършва молитвата, има ли видени откровени? Има. Сънувах сън в църквата да се моли да не падне, да се предотврати самолетна катастрофа на летище София. И тогава той става от първо. Няма да се молим, няма да занимаваш църквата с политика. Никой не ни плаши с тия. Ти знаеш ли какъв е реда? Реда е, ако имаш видение или сън, да го кажеш на пастера, пастера да прецени дали да се каже пред народа, дали да не се казва. И става една друга сестра. Имам видение. Виждам, брат Тошко вика, и цял църкви сън, бели дрехи, една поляна вървим нагоре към върха и той ми води всички бели дрехи, пеем и вървим. И пастирът казва, такива видения давайте ли, братя, като тия на петта левата ни плаши с равните трохи. Обаче точно един месец или 20 дни ли на летище София става катастрофа със самолет, където загинаха мои приятели, мои колеги от 26 септември, от ансамбъла Аура. Некои се спасиха, която се спасиха, той е скочил на пистата, той се е забил самолет и както е стърчал отгоре от задната врата и скочил, вика, затворихте очите и изкачвам и викам, ще остана без краса, но ще остана жив, защото самолетът гори. И тая катастрофа стана. Пастир Георги Гозаров не повярва. Добре Джуров повярва. Вие разбирате ли какво става? Вие разбирате ли? Брат Петре, извикаха ме да ме съветва от 50-то. Трябва да ти обясним следващите виденията са за Стария Завет. Така ли? За Стария Завет. Йосиф сънува, ангел Господен на съне да му каза, вземи жена си Мария, след това, вземи детето и Мария беги в Египет. Трети път, това е Стария Завет. Да, вика, Стария Завет започва, вика от 50-та, новия завет започва от 50-ти. Викам, чак от 50-ти, добре, викам. Що ме от 50-тица, апостол Петър, вижда видение, една плащаница, Петре за коли и аз. Апостол Павел вижда един македонец, ела да ни помогнеш. Абе ти за апостол ли се мислиш, бе? Ти за какъв се мислиш?
не говориме за мене и за тебе, а говориме за виденията, дали са стария или са новия завет. Но искам друго да ви кажа. Когато пророците пророкуват нещо, че има да стане, то не става на другия ден. Пророк Исаия и пророк Еремия пророкуват за неща, които станаха 40 години след това. Исус Христос пророкува и това, което каза, стана 40 години след тия думи. Камък на камък няма да остане от този храм. 70-та година, а той го говори 33-та година. След 37 години се изпълни това пророчество. Така че не мога да кажа нищо, не дай си Боже, да стане нещо НАТО и да се избия там с турците и сирийците, да ни опази Господ или тук тия сърбите, дето са ги въоръжили вече с тия ракети, са ги заредили, но да ни пази Господ. Ами, нещо има да става. Така, кажи, брат. И когато моли се за нас за изцеление, идва благодат. И припомня да се тръщи. Бог е милостив и милостта му трае вече. Но вие в собствените си молитви молете се, Боже опази България, Боже опази София. Не знаем какво може да ни побрекуват, какво може да се случи. Така, за тази жена, която е обладана от демонично присъствие, ами трябва да се изповяда по мирния договор, ако има такъв. Да, трябва да. Има ли мирен договор? Някой тук? Има, имаме. Имаш? Имаме, ще дадем, а въпросът беше... Дали тя ще ги възприеме тия неща? Не знаете. Той не знае дали е кръстена жена. А, не знае. Ви сега имаше голема съпротива. Не знам дали го усетихте. Имаше голема съпротива, когато помазваш дрехите, когато се молиш. Има опасност, ако тази жена не вярва и вие дадете тази дреха, която е усетена и тя не вярва. И тя си я стърче и може да стане по-лошо. Затова няма да и казвате, че до тази дреха сме се молили. Той казва, че е вярващ. Да? Казва, че вярва, че има вяра. А, тя казва, че вярва. Има вяра. Вярваща. Ако вярва и със тъпи почитание. Добре, ако е вярваща, не знае, нека да се кръсти, не дейте така, значи то не става. При Господ има ред, има някаква... последователност на всичко. Не може и така от хаоса. Човек вярва в Бога, има някакъв Бог и нещата се подреждат. Не може и така. Говориме за... Има важни изисквания в вярата, които ако човека не ги приема, означава, че не вярва. Не става и така просто. Просто е. Когато е, Бог освобождава, тогава се кръщава това. Не, така е научен. Не, няма ли такова? Не. Значи... Цареде, освобождава, когато... Ами... Възниква този въпрос, ти го спомена. За прошката на греховете. Всички ли грехове на хората са простени? Но никой не са простени греховете, докато не отиде под кръста. Докато не си изповяда греховете. Докато не каже. А колко пъти ги повтарят тия ние същи работи, защото... Ама аз съм кръстен, греховете ми са простени. Не става така. Тук говорим за това, трябва да заедно да изповяда греховете си, ако ги припознае в мирния договор, да се покая за тях, защото тя може да няма това знание. Ама ако не е кръстена, ако не е християнка, разбирате? Господ се и прости. Какво става просто? Отива и се моли за прошка на греховете. Това. Като и да те уверено, че са простени греховете, тя трябва да сключи мирния договор, означава съюз с Небесното царство. Бог дава шанс на човека. Той свят ще бъде унищожен. Ако той свят
Ние знаем, че ще бъде. Апостол Петър казва и ние го вярваме. Тогава ще бъде изгорен целият свят. Земята ще бъде изгорена и ние виждаме, че тя вече гори. Гори в Австралия, гори в Бразилия, гори в Аржентина, в Чили. В Алпарайто, най-хубавото на земята, място е изгоряло. Значи Господ действа вече. Това е само и ще изгори, това ще стане, няма къде да. Но Бог дава шанс на човеците, на всички човеци, да сключи мирен договор с Небесното Царство. И в това сключване на мирен договор е да се откаже от Сатана, от духа на Антихриста, на лъжи пророка и да предаде живота си на Господ Исус Христос и тук на земята и във вечността да бъде с Него и с Неговите свети. Но след като той човек се е покаял по мирен, след като му простени грехи, след като го изцерил Господ от рак, от тумори, от не знам какви работи, той трябва да направи това, което от него иска църква. Той трябва тоя мирен договор да го съчетае с водно кръщение. Да се кръсти във вода, да се отрече от Сатана и да приеме да се роди от дух и вода. При приемане на мирния договор и при царението от раци, тумори и така нататък, той се кръстава с дух. Идва Святия Дух и царява от рак. Но голяма част, за съжаление, от изцелените от рак си легат на тази кълка и викат, ние сме си определени за спасение. Нито идва църквата да свидетелстват на генерал Шипков, жена му. Как не намери 10 години време да дойде църквата и да каже, бех болно от рак на белия дроб и Бог ми цари. Как не намери един ден да дойде и да благодари на Бог? Вместо това, след 10 години ме вика мен и сестра ми да отидем от тях на кръста, живеят горе там, разказа цялата история за нейното изцеление, нали, как лекарите се чудели, как лекарите от правителството стават и чудеса, стават и чудеса. Не може да обясним и това изцеление, освен чрез чудо и на вратата. Аз никога не съм била болна от рак. И на другия ден се разболе и умре. За да е болна, след това се е разболява. Да, за кого говорим? Тази жена е била комунистка и не е кръстена. Ще отиде с кръстът, ще вече там с комунизъм. Нали? До тук, сега си с Христос. Кръщаваш се във вода, тръгваш, почваш да ходиш на църква. Ама тя, нали, жена на генерал, какво това? Какво това? Това е Какарушкова, партизанка от Тарозаглавския партизански отряд. Бог е изцерил рак. Обаче Стоян Какарушкова отива в църквата. Тя клонише християните в Стара Загора всеки година на Тодоров ден. Имаше 50-та църква, правяха събори. И от цяла България се събирахме, аз съм ходил там. И даваха думата 5 минути повече не можеш да говориш. Само по 5 минути всеки може да говори. От цяла България. А тя ги разпръскваше, ги гонеше. Обаче се разболява рак. Бог е изцери. И след това тя тръгна да проповядва. Тя, партизанката, тръгна да проповядва и да свидетелства, че Господ е жив, че той изцерява от рак. И я вика там Чочо Лу и каза, полудява си, полудява си, какво чувам за тебе? От тая вечер почвам да се моля и ти да полудееш като мен. Казвам ви два примери. Един и другия. И той, който тръгне в този път, Господ го пази и го държи, тя дожива, не знам, може още да е вече на 100 години, да е станала жива и здрава Стоянка Крушко. Другите си заминават. Болестите се връщат и те си отиват. Защото не искат да дойдат на свидетелство. Исус каза на този имоплеменник, нали 10 души беха изцерени от проказа? Къде са 9 имата? Ето това е и България. 9, 90% от хората, които Бог ги изцерява, не идват на свидетелство. И след това си губят изцерението. И се чудят защо. Еми защото Господ иска не само да те изцери, а и да те спаси.
неговата задача не е най-важно и церенето. Важно е спасението, но чрез и церенето ти отиваш към спасението. И като получиш това и царение, отиваш от църквата, какво ти пречи да се кръстиш? Ние сме свидетели на такива хора, които се кръстиха, Бог ги освободи от припадъци, от други заболявания, от едно кръстене. Не е без значение, не е без значение, защото сключва завет с Бога. Ако беше без значение, Централният комитет на партията не беше да издаде специално постановление, в което се забранява на членове на партията да кръщават децата си. Има специално постановление на партията. Забранява се на членове на партията да кръщават децата си. И тия партийни членове, които са кръстили децата си, вече ги обявяват за фалшиви комунисти. Така че си има значение и водното кръщение. И сега една жена кардиоложка, ходих при нея, детето има проблем. Викам кръстено, ама то нали трябва да стане голямо. Къде пишеш, трябва да стане голямо. Ама така казват баптистските пастири. Ама не ще ти казвам. Защо казвам? Ама защото там пише, кръщаващи си трябва да даде, обещая добра съвест пред Бога, да ходи в добра съвест пред Бога. Така е. А кръстник какво трябва да прави кръстника? А родителът какво трябва да прави? Да възпитава децето си да върви в Христовия път. А това, което правят протестантите, баптистите говорят, те са твърдо убедени, защото методистите и конгрешаните си кръщават децата. Баптистите на времето са си кръщавали децата. Но след като идват запришни, от Америка в Бургас и се подиграват с баптистите и ги наричат детокръстници, наричат баптистите детокръстници, баптистите се засрамват и спират да си кръщават децата. От тогава това запришни, дето го наричават до небесата, против тия пелисатите, то е станал причина баптисти да спрат да си кръщават деца. Детокръстници. Засрамват се. Засрамват се, да. Засрамват се, че са детокръстници. Да. Ей, детокръстници. Кога е станало това? Между другото... Това е, кога е? 22-ра година ли е? Кога е било? Казвай. Така, за различни болести, които се молихме, ако повярват хората в Божественото изцеление, ще получат изцеление. За Димчо и неговите колеги. Не се страхувайте, когато вярвате в Бога. Ще бъдете защитени. Амин. Така. Ще бъдете защитени, да. Господ това. Така, пак за проблеми се молихме и така тези думи идват. Всичките си проблеми възлагайте на Господа с молитва. Слава Богу. Това е. Бог да ви благослови. Айде, да завършим. О, чакай, ти може. Има още неща. Сега. Молихме се за едни хора за деца в началото. Да. Златина и кой беше там? Златин и нещо такова. И Снежана. Да. За тия хора виждаме една жена с една метла мете. Нещо трябва да чистят там. Нещо трябва да се чисти там. Сега, за тази 26 годишна жена, дето се молиме, дето е зле, нали? Преди нея имаше за някой човек, се молихме, но видението е и за двамата. Един, не го виждам кой е, но копае с една лопата. Права лопата, копае нещо. Това е за тая жена, дето е зле. Трябва да се разработи земята, това, което ние говорим, за да се стигне до покаяние, трябва да се човек да
Тъй го да приеме. Така, на дълбоко трябва. На дълбоко трябва. Да, да се надълбат нещата, защото има предупреждение. Който формално приеме мирния договор, няма да бъде изцелен, няма да бъде спасен. Формално го, да. Формално го приеме. А трябва да го приеме от сърце. Ходил ли си на врачка, ходил съм, обещаваш ли? Гледал ли си на карти, гледал съм. Обещаваш ли никога да не пипнеш карти да гледаш? Ама не, аз така на майтап. Спанеш ли се на майтап, връща се обратно. Не може, искам добре да ме разберете, защото не ме разбират. Ма Господ нали е милостив? Господ е милостив, но апостол Павел казва, Венчах ви за Исус. И сега, аз ви питам вас, мъжете, вие съгласни ли сте след като вашата съпруга сте се ожени за нея тя от време на време да ви изневерява? Нали, съгласни ли сте? Не. Ема не сте. Ами Исус не иска неговите нали, невести, от време на време да му изневеряват. Ние искаме от време на време да му изневерява и той, ама къде са неговите обещания? Ами неговите обещания те си стоят. Ама какво искат тия обещания? Да устоиш до край. Верност. Той казва, като не ги вервайте тия сега учители. Що един път си простен, ти вече си спасен завинаги. Има такова нещо. Има баптистите пеят една песен, спасен за винаги, спасен, аз не я пея. Защото не е вярно. Защото Исус казва, а който устои до край, спасен ще бъде. Защото може един час преди да си отидеш в това свят, да се събудиш, дето не трябва. И аз съм свидетел на синове на баптистки пастири, че пропаднаха. Пропаднаха, един си самоуби, другият стана будист, оня не знам как стана. И пропаднаха. Това е истината. А те си вярваха, че са спасени за винаги. Спасен за винаги, спасен. Спасен за винаги, спасен, ако стоиш. Ако стоиш, защото 5 минути преди края може да кажеш, има такива случаи, нали, от жития на светиите. 5 минути преди да ги обезглават. Отказвам се от Исус Христос. И те го пускат. Обаче един войник вика, аз пък повярвах, заставам на негово место. И той е дето застава неговето спасява, а не загива. От, ето, 5 минути преди смъртта може да отпаднеш. Който стои до край, Исус го казва, не го казва, ма това тия теории не ги признавайте. Тия теории на калвинистите, що ме един път определил Господ за спасение, какво да правиш, къде да ходиш, колко грехове да правиш, ти ще бъде спасен. Нема да стане. Няма да стане, не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте, ако е възможно да съблазни и избрани. И е възможно. Дали знаем от дитя на светите, какви изпитания са издържали хората, крайна сметка да успеят до края. Карай го там. За Йоанна, виждам я нея, държи една книга, предполагам, че е Библията, нещо разлиства и обяснява на някой. На някой нещо обяснява. Да. Дали, така ми идва повече да чете Библията. Да. Така ми е, нали, казвам от това, което съм изглъпил. Когато започнах да чета на баща ми от Новия Завет и му прочетах половин глава там и той да спри ти. Да го осмислим. Защо? Да го разбера това, дето ми го прочете, къде бързаш. Да. А ние викам, дай 5 глави да прочетеме първо. Малко, по-малко, малко, по-малко, да разбереме това, което така прочитаме. Така трябва, да. Добре. За България, брат Петре, Бог да я опази, виждам, една планета, като рисуват го Сатурн, може би така. Да, така. Една планета и отстрани един пръстен. Пръстен. И тая планета, аз гледам и се насочва към нас, към Земята. Да. Идва планетата. Викам, може па нещо такова. Може да не е планета, може да е сателит. Идва към Земята, де факто, защото аз гледам и тя идва надолу, към нас. Мисля, аз съм на Земята и гледам нагоре. В тъмното. Но аз я виждам, нали смисъл, в сумрачно такова време,
в тъмнина и я виждам как се е насочила към земята. Това е за България. Катаклизми. Преди много години, току-що бехме започнали да събираме на Емил Марков, не на Емил Марков, но боли на Ливада, аз сънувах сън. Една огромна, не такава, как се казва тия, не метеор. Астероид. Астероид, огромен астероид, лети към София и ще удари София. И ние се молихме там на Болина Живада, Господи, опази София, опази България, опази страната ни. И след това американците съобщиха, че са открили в космоса един огромен астероид да лети към Земята. Но е станало от... Писаха го по вестник и казаха го и по телевизия. Нещо, което е необяснимо от... Как се отклонява? Отклонението. На 90 градуса се е отклонило. Както е вървела, на 90 градуса се е отклонило. И по-късно показаха, пък по телевизията показаха, че американците са снимали пък някакви блечуги, такива нещо грамадно като блечуга, което върви в една посока с голема скорост. И изведнъж свива на 90 градуса и започва да завива. И е възможно този астероид да е бил отправен за София, сигурно си заслужаваме да ни удари, но молили сме за българите, нали ние да казахме, навсекъде да се молиме и Господ е заповедал на това астероид. Там да става един ангел. Ангел, разбира се. Заминай на там. И сега може да има същата. Отново да си заслужаваме бой. Отново нещо правим в българите, дето не трябва да го правим. Но да се молим да се отмине, защото ако той е фатално, той няма Господ да го дава. На един, на втори, на трети човек се дават неща, че има опасност на четвърти там, на този, който се обажда от чужбина, вика, падат вика огнени кълбана над София. И относно Панчо, където имаше видение, нали, ти се моли Бог да покаже милост. И Панчо каза, Бог показа милост към тия, които го следват. А пък аз преди известно време Бог ми каза, показва милост към милостивите. Към милостивите. Към милостивите. А има един пример с живота на Бонапарт. Неговия адютант, или не адютант, така че са тия войниците, които обслужват. Друга дума имаш. Е, адютант е това, който е като секретар. Не, има охрана. Не охрана, имаше една друга дума. Войник, който помага на офицера, нещо му е него. Ординарен. Ординарецът на Бонапарт е заспал. Когато Бонапарт е получил някакъв, той имал припадъци, някакъв и ще да умре. И го осъждат на смърт. И тогава майката на ординареца отива при него, пада в коленете му и казва: милост, императоре, милост! А той казва: твоят син не заслужава милост. И тя го пита: императоре, каква е тая милост, дето се заслужава? И той се замисля и каза: пуснете си него. Каза: това е милост, защото милост не се заслужава. Каза, това не е по заслуга. Тя не е по заслуга. Това е милост. Милостта не се заслужава. Да. И тогава той каза: пуснете си него и заради мъдростта на майка му. Заради мъдростта на майка му. Милост, император.
А той заспал го тия, там кюхор динара ще бил и Молиме сина на сестра Богинка, който подари на църквата една печка, да ни се обади, да даде гаранционната карта, за да може да се ремонтира печката, защото стои там като паметник. Разбрахте ли ме? Да. Или, това нещо, ако някой знае, ако има връзка с този млад човек, вие знаете, нали? Тя дойде майка му тук, свидетелства, Бог е изцелил от рак, той дойде, бил е тая печка, благодари на Бога, макар че аз имах пък сън, да не се дават пари от хората, които са изцелени от рак, защото изцелението е без пари и без заплата. Да не го разбират като, нали, че са си откупили изцелението. Изкупили изцелението. Но пак предупреждавам да ония, които се влошават, които са изцелени от рак, може да се влошат родителите, роднините, близките, християните, никога да не се молят с такива молитви на по-милостиви от Бога, прибери си го Господи, прибери си го Господи, да не се мъчи. Това не е угодно на Бога. Запомнете го, това значи убий го Господи, убия Господи. Това означава. А ние се правим на много милостиви. А не се знае, Господи, прибери си го, да не се мъчи. Ама ако си ти там, ако за тебе се моля така, прибери си го. А после? А после къде отива? А ако се мъчи после? После къде ще се мъчи? И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в град София, милост Господи, и в църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин.